Здравейте! Днес ще покажем една рецепта, която се нарича чолбур чорба. Това е чорба с яйца. Ето показвам необходимите продукти. В началото се прави запръшка с... Аз съм приготвил 5 глави лук, 2 чушки, 1 или 2 домата и моркови. Тези моркови ще изкарам около... Може да ги сложим всичките даже. Всичките моркови ще изкарам още един домат. Обелваме кромида. Аз лично взимам един съд, ще нарязвам всичко вътре и започвам да пържам. Кромит, чушки, всичко, моркови, те стават горе-долу по едно в същото време. След като се свари чорбата, става добре, защото дори моркова да остане малко по-хрупкав, не е проблем. Значи, който иска, може първо да си запържи моркова, чушката да запържи след това, накрая лука. Сега как става? Аз за по-бързо и по-лесно правя по този начин. Ето, с тази горнина е добре. Така. Кромида беше безпощаден. Нощната терапия никога не е в излишък. Останалите парченца се нарязват на ръка, защото рендето не се подхваща всичко. Нарязваме морковите. Ето как стават морковите. За да не се бавим, сложим това нещо да се пържи. Сложили сме вътре тенджерата, което трябва да се запържва. Не всичко, постепенно. Нарязваме останалите зеленчуци. Настърваме така. Настърваме домат. Може да се нареже. Може и домат напред да се сложи. Също по желание. Не е задължително. Домата. В момента е лято, има домати. Настъргане домат. Ето така изглеждат настъргани кромит, чушка, домат и морков. Сега ще сложим и подправки. Червен пипер, черен пипер и общо взето е това. Сълчица на вкус. След като стане запържката, се залива с вода. Стане чорба. Слагаме черен пипер на вкус. Поръсквам си. Сега развъртвам. Не знам дали може да се види вътре какво е. Вече е започнало да омеква и да се запържва. Запържихме, сложихме червен пипер и заляхме с вода. Чорбата почти е готова, но тук има една изненада. В началото не знам да ви казах. Това е чорба с яйца.
остава да сложим, след като завари чорбата, може да се сложи магданоз и да се чукнат 10 яйца, които остават цели. Не се бърка и се сервира с сирене. Аз след малко ще покажа как се случват нещата. Сега преминаваме към същинския етап за създаването на тази прекрасна чорба. Вече сме сложили магданозче и работата за мяса на нещо направо нямам думи. Хубавото на тази чорба е, че в момента може да сложим толкова яйца, колкото ще изядем тази вечер. И когато остане чорба, а то ще остане най-вероятно, за следващото ядене се слагат още яйца и чорбата се завира отново, яйцата твърдяват и са готови за ядене. Така, започваме да слагаме яйцата. Не се бъркат, за да останат цели. До 2-3 яйца на човек. 2 яйца на човек ще са достатъчни. Защото в чорбата, след като се сервира, се слага и сирене. Комбинацията е невероятна. Ето как започват да изглеждат нещата на този етап. Страхотна вкусотия. Не бъркаме много, за да имаме цели яйца. Ето как започнаха да се оформят нещата. Яйцата са цели. Някои са се отделили, това няма значение. Може да намалим малко фона, защото много взе да бушува. На 6. Опа-да. Къде тръгна? Нормално да излезе малко пяна, тя се образува от яйцата. И едно уточнение. Чорбата се прави една идея безсолна, защото се сервира с сирене. И ако сиренето е по-солено, то ще компенсира. И ако е добре на сол, може да стане една идея по-солена, това се прави по-безсолно. Ето я и чорбичката, сервирана на масата. С сиренце и яйце. Благодаря.